И какво става, хора? Вие сте с Николас Бело и днес ще ви разкажа интересни факти за метеора. Вие не забравяйте да се абонирате, да харесате видеото и приятно гледане. Метеора е голям манастирски комплекс в Северна Тесалия, Гърция. Той е обект на световното културно и природно наследство на ЮНЕСКО. Включва 9 запазени манастира, от които 6 са действащи, построени на върховете на труднодостъпни високи скали, приличащи на каменни стълбове. Те се извисяват в небето на 400 метра височина над Тесалийската равнина, на 1-2 км северно от Каламбака, както и на 21 км северозападно от Трикала и на 70 км западно от Лариса. От 7-те манастира, отворени за посетители, са 6. Както казва Честър Бинингът, те не приличат на нищо от тази планета. Манастирският комплекс възниква през 10 век и съществува от тогава без прекъсване на монашеската традиция. През 1988 метеора е включен в ЮНЕСКО. Действащите манастири, както казахме, са 6. Те са Преображение Господне, основан 1340 година. Той също се нарича и големият метеор, защото е най-големият манастир. Свети Никола Анапасва, основан първото десетилетие на 14 век. Росано, основан 1529 година. Свети Стефан, основан 1192 година. Света Троица, основан 1362 година. И Варлаам, основан 1517 година. Интересни факти са, че манастирът Света Троица е използван като декор за филма For Your Eyes Only от поредицата на Джеймс Бонд. Също групата Linkin Park използват името Метеора за име на своя втори албум, защото групата е поразена от гледката на метеора. Историята. Скалните пещери на метеора са заселени през 11 век от християнски учелници. В края на 14 век при османското нашествие по върховете на естествените скални укрепления гръцки монаси построяват манастири, до които се стига по въжени мостове, подвижни стълби и стъпала, вдлъбнати в камъка. В района са съществували 24 манастира. Днес са останали само 7, от които 6 са за туристи, но единият е закрит. Също искам да прибавя, че входът за всеки манастир по днешна дата е 3 евро. Надявам се видеото да ви е харесало. Дайте лайк, абонирайте се, коментирайте дали ви е харесало видеото, коментирайте какво да е следващото видео и чао!